Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където аз и Шадо Фокс ще играем Майнкрафт Дропър. Като за следващия път ще има, ама наистина, много штуро видео на Майнкрафт, което ще бъде доста по-дълго от това. За жалост това ниво се оказа не толкова дълго, колкото си мислехме, пък и на всичкото отгоре го купихме. Но за следващия път бъде сигурни, че един половин час не мърда за видеото. Та да, ако желаете още видеа на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер в 19.00, аз и Монстра ще бъдем наживо в стрим канала, където ще играем Sans of the Forest. Така че ако ви се гледа гората, заповядайте на стрима. А сега да започваме. Хора, тук още дадохме 10 лева за този аркаден дропър. Който сега ще пусна да се сваля. 24 мегабайта. А на Фокса му побеля косата, когато разбра, че ще давам пари за Майнкрафт. Ти си не са Ето го! Не, не. Здравей! Не, моля те убия. Майнкрафт, но даваме пари за да играем. Добре дошъл! О, не! О, виж нагоре! А, брат? Къде сме, бе? Ето за това си заслужава парите! О, oh май Да, бъл. за си мислиш, че си в Roblox? Но всъщност си в Minecraft, но всъщност си в GTA. Очи ти мигаш! Кво? Почти ти мигаха! Да, мигаш! А твоите са а все така ги? отворени и грозни и лигата да ти тече. И аз се хвърля от някъде високо. Еми, сега се хвърляме. Ти знаеш ли, че това, което сме виждали до сега, е било нищо? Виждаш ли машините? Да. Ами аз до сега не ги виждах, защото бях на рендер дистанс 8. Е, ти си отстрани. Уаат! Мога те бутна? Аз мога друго да ти бутна така, как си ми точно тук. Чакай, аз се махна от теб. Мале! Айди, двай! Да започваме а, е, с планетите! Да да нали. Чакай сега ще уча училището на Шао Фокс. А, Ето, тука... Глед, глед. Скачаш, скачаш и... А! Не! Почти не, го не. направих! Почти го направих! Яс. Това О, се върна в... Аз... <laughs> деспауна аз... на малкия чочко! Така, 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 така... Аз го Пич. правя. Учи се от мен, от мен. Къде си? Къде си? А? Къде си? В тебе. <рdar> <рdar> а! Как бе? Брат, аз знах, че камерата пречи на чат. Да, да. Ако искаш да ти пусна един урок, как се играе Майнкрафт? И аз ще ти пусна едно въже през шията. Не, не, не. Добре, към второ ниво. Май. Аз не минах. Къде влезе? А, добре, изкараме. Айде, аз ти в ниво Ниво 2, оп. то е Чоко. Как, какао. Оп. А, а, ти си първи. Давай. Чо, чо, не, чо. Не, че тук не мога да Опа. Аха, много си добър. Да. Добре. Няма оп. да коментирам. А е... какво търсим? Е... Ау. Търсим е... Какво ли търсим според тебе? Търсим лава. Оп, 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 оп Видя го! Не, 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 Táか, така, така, така. Къде си? Къде си? А! Ще ти пусна един урок. Само не, си казал, иначе ще дойда. Брат, буквално бях на блокчето до тебе, разбираш и паднах ей тук. Приле, приле, си ли го? А, чай, чай. че. Мога ли, мога ли, мога ли? Смазахме го. А, не. Избяга. Батмане. Ела тук, батмане. Виж го. Батмане. невидими тук. Аз ще го убия. Не го убия, ще. Аз го убия. Аз го убия. Аз го убия. Айде. А, ало? За полиция? А, а, не, какво казах? Имаме арабин убиец на защитен вид прилепи. Не, zamo не, знам, къде се скри. Така, <сък> <сък> трето ниво е... не, не ми nivo... зарежда. Нямам идея какво е. е mm, mm... Не, това е сладко. Да. И май пак ще умреш. Не, тоя път го правят okay. първи път. Опа, айде! Това е букли! Аз не видях. Мъртъв арабин! Споко, споко. Е, сега ще виж oh. как се прави. Оп! Ето, ето. Лесно готовя. Аз реши да ти дам шанс за да си да видиш какво е да си пред мене. Их! Аз го фърз <laughs> Да Не изсъкнеш. Е, да, да. А миналите нива, аз си спомня там, какво ставаше? Mm. Минахме ниво 3, кенди. Така. Аз същност как на 12 то ниво ще чакам долу. Ще чопля семки. Това е глич! глич. Окей, okay, добре. Само че. Я да видим? Oh. А, това го правя от първи път. Просто Дали бе ли ви го? Лесен. Да, виждам го. Оп. А. Ауч. <laughs> Добре, почти го направих. А? Почти го направих от първи Аз съм почти е, сигурен, се... че не е там. Айде бе! Там ли е? Няма къде друга да е. Има? То това не. е твърде лесно, ако е така. Дали? <laughs> Няма да ти кажа. Там ли Не, е, му, okay. Не е там. А, да, да, да. Не е там. Не е там. Не е там. Да, да, да. Привижда ти се. Да, добре. Абе, леле, мален, ще щупа нещо след малко. Айде. Само да не бутнеш блока. Ще щупат теб. Ей, не си записваме умиранията, лаче. Да, за да не се покая колко не имаш. Умря. Да, къде, кой умря, кой умря, я кажи пак. Пак ми кажи. Направи да бекфлип. Не Иначе не те признавам. Оп! Е, а, бах ти вързията. Ама защо сме на фул отей! ей? Така. <рък> а, глич. Четири. Време е за ниво пет. Това, че е, не аз толкова лесни, че просто направи за ново е като тебе, <рък> същото те Ти ти шанс. Ама, ма то това наистина е много лесно сега. Оп. Да, да, аз съм имам дала си шанс. Фърст на да го. Шанс. Аз очаквах да е някакъв доста по така хардкор. Да, да, а а аз така имам. Сега Atlantic. директно от първи А, какво? А, у, е ще го се. Не, нямам думи. Oh. И ти ли умря? Как? Как? Ами аз съм малко сляп. Oh, а това застои е във формата не, на не, кръст? Аз мисля, че трябва да те погребем тук. Не, теб трябва да те погребем. Но, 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 но. Това е за теб. За нула е като теб. А, чакай това откъде се появи? Кое? Имаше ли го преди това? А, ти си? <laughs> а, а иначе на къде А, то дори е не бълко. знам, това е такава билярдна пръчка. А, да, не бълко. виждаш ли, че ние сме на билярдна маса? Иллюзион. Иллюзия! Окей, okay, добре. А, Драво, тук ще ви бъгат очите, е. брат. О, е, oh, майко мила! За малко, оп. Е, аз не знаех, че е в старата. Така, оп, оп. Хеллоу. Не! Nee! Не! Аз всеки път забравям, че трябва с по оп, да се отиде по-напред. Оп. Така, така, така. Не, но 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 но, не, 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 къде си? не, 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 а, добре. Чупли, чупли. Из, Ама тук наистина очите ми бъгнаха. Ниво 8. 8. Е, Останаха още 5 нива. Това е направено наистина за много слаби хора като тебе. Рум. <съща> Стаята. А виж има легло. Не ми <съща> дава да спя. Чакай. А, това е елементарно. А, Аз се направих респаунпоинт. Няма да говоря. Елементарно <съща> и <ми> умрях. <съща> елементарно ли е било? О, е, та, Прата, да, ама да това е, ръбче! Това ръбче ще ме побърка. Е Добре, изи пизи. Не, честно. Има гигантски столчета и някакви други простоти. Така, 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 опа, хело. Воден арабин. На другото, някой ако иска може да записва умирането в описанието, да, в коментарите. Да, да, в описанието. Той сега ще yeah. дам паролата на ютуба. Ще те ликна. Ааа, uh... 8, 9, така е, 9. Това е това, обоци? Обоци, да. Това а, е бело, че... брат. Шмъркай, да шмъркай, бай, шмъркай бай, да бай. го изчистиш. Това е какво бело, бе, пич. Аз нямам думи. First try? Аха. Ага. Да, да, добре. А, в кола трябва да паднеш? Тай. Да, да. Аз нямам думи. Ти нямаш шофьорска книжка за това. А, това няма значение. Ето, от това пак просто да ти дам шанс, нали знаеш. Тук има Ферари. Да, да. как са се постарали са по се супер много за обстановката, обаче са го направили лесно. Ей. Твоето Ферари е там. <сълт> така, това беше градът и сме към номер 10. Имаме още 3. Слушай О, са, още 3, последните 3 ще определят кой е победител. Сега падаме един по един. Айде, ти си пръв обаче, давай, аз давай. бях до преди малко. Но, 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 но. Давай. Добре, окей, окей. Така, така. Давай ти. Едно за мен. Не, често мен ме върна при леглото на миналото ниво. О, не! и ти умря, нали? Да, и мене ме върна тука, младше. Аз се върна. Портала не работи. А, работи. А, добре, тук има лего. Чакай, чакай. Едно на едно е резултата. Айде, айде, айде. искаш да ме виж. Давай, умирай. Кой ще умре, бе? Дерего, по кой тъп път мина. Добре, два да. на един за мен. Ей, сега го правим че? чат. Ещи, чат, правим го. Чат, ага. правим го. Айде, let's го! Добре, добре. Две на едно за мен. Ще умре ли Араби на то още един път? Леле, мислиш, да кого съм? Аз си мисли, че тя планета е водата. Аха, добре. Две на едно за мен. Добре, е сега. Това е портокал. Дървет, добре. Сега съм първи. А какво печели? Какво печели? То, което печели. Ами. Не знам. Добре, ще ти пробвам късмета от тук. Искам от твоите бурири. О, шит. Две на две. О, две на две. Това ще бъде трудно. ако спечеля, искам от твоите бурири, да знаеш. Добре. Така. Хо, хо, Да Не го направи. Чакай да огледаме малко маршрута. Давай, давай. Прат. Давай, давай, ти си. Споко. Аха. Да, да. Какъв дем, okay, колко давай. е? Това съм аз. Аз го забравих. Оп. Така... Оп! Аз нямам думи. Аз забраех колко е резултата. Ми 3 на 2. Сега като умреш ти ще Опа! 3 на Опа! Направих го. Е, го! Да! Е, нямам думи! Водя Кака? седно! едно! Oh, oh, oh. Леле на косъм! Леле за малко! Леле за малко. Oh, водиш пак с Само а, че давай. сега си ти! Не, не... И, И това е гранде финале! Чекпоинт, чекпоинт, чекпоинт! А, да, окей. оле Ама това е лесно, не е честно. Ай, сега ще Давай умаш. ти пари. А, давай, не? Давай, давай. Давай, имаш една, едно преди нам, можеш да си Може го позориш. Ох. Oh.

Умри, умри, молят се, молят се, умри, молят се, умри. Да, да, добре, окей, okay. чакай, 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 чакай. Така, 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 оп, оп, оп. Да, така, дори не знам как не умрях, но съм жив. Равно, равно, ра, ра, ако сега да ти умреш, печела. Чакай, бе, къде ти? Между другото не водата, но оцелях така, че го е точно. Фу! Така, така, айде. Ба. Чай, ти вече си едно пред на... Как бе? Как да стигна до там? Какво става, пич? Какво става? Пак ти съкналата вода, майна! Да, си, Опа! Да, си. Мисля, че ми дължиш един скапто бургер шадо. Мисля, че ти дължи един голям шпек. <laughs> така... Това ли беше? Еми... Аз мисля, че просто съм най-добрия от отимна... Я виж, там долу може да има нещо. О, се ела! Кво? Виж там долу. Чакай. Виж, е там долу, под мастер. А то реално ние от тук виждаме нивата, които сме ги играли. Май. Или не, не се вижда. Това са само така пресъздадени. Какво yeah. да видя долу? Не, горе-долу. Е, там долу, виж. Слез долу. Ма някак буквално имах буквук на монитора и си помислих, че има нещо. <laughs> <laughs> Я да ви ме какво има долу. И аз паднах. Да, еми. Дропър, но въздух, въздух, извън долай. дропъра. Точно така. Мисля, че просто ни е лесно. Може в моето видео да изтеглите играта с линкът на най-горе в описанието. А сега във ти не може да за края на видеото. Ами хора, ако искате още подобни игри или предизвикателства, защото има много готини, които за жалост струват пари, но ще ги купуваме, какво да се прави тук в Minecraft Bedrock Edition-а, колко напишете... Колко Колко? Колко, 3000 лайка и правим следващото видео. А, какво ще бъде? Еми не знам. Ще намерим нещо готино в маркетплейса или пък вие може да напишете в коментарите, ако знаете готини такива нива. Линк към канала на Фокса ще откриете в пиннатият коментар или в описанието на видеото. И най-вече си знаете работата за моя канал. Удряте тежко САБСКРАЙБ бутона, защото 49% от гъращите не са се абонирали. Гаскаме един милион, защото тогава отново аз и Фокса ще си боядисваме косите. Това <с> е нещо по-тежко. Знаете ли какво чат? На 1 милион ще направим <up> гласуване и вие ще определите в какъв цвят да се боядисаме. Не, не, ще трябва да е още по-тежко. Ще го измисля така, че да не ти е хубаво. Разбираш ли? Ще ти бъде зле. Айде, чао-чао!